по листата надолу. Първото нещо, което можеш... тия дини или там пъпеши ли са? Напред, ляво. Дини. Ето това, пъпеше май. Това не знам. Не така. А как? Едно под друго. Каква е разликата? Сега, така. Не там, по средата. И само две. Буквално не ме слушаш, какво ти говоря. Така ли? Не едно под друго. Не значи едно до друго маймуно. Така. Сега вземи. Защото това е рецептата. Ти имаш рецепта за всичко. Сега вземи ги тези. Така. И ги сложи на черта отгоре. Така. Сега, вземи тази кирка. Виждаш ли? Не, първо остави дърво. Панирай, само не панирай, не е нужно. Бягай от него, можеш, но не е нужно. Не бягай толкова далече, върни се, той ще умре сега. Как ще умре, бе, той е огнен? Не, продължай навътре в дърветата и продължай само напред. Как ще навътре? Само напред, изобщо те боли газа. Откъде се взе това? Само напред. Представяш се, бях умряла. Няма да умреш. Боже господи, каква си паника. Продължавай, не се притеснявай, докато не стане тъмно. Има акула! Не е акула, това е риба, бе, майко мила. Вземи си лопатата. Лопатата и започни да копаш земята. Не е дърветата, майко мила. И така, това работи като истинския живот. Кирка за камъни. Лопата за пръста, не за дърво. Това е дърво. Това не е дърво. Това е дърво. И брадва за дърво. Точно така. Така. Истински стълби за извън моята къща. Не ти трябва това крафтинг тейбъл. Остави го за прасетата да си крафтат те. Какво ще си крафтят прасетата? Деца. Така, 10 бутон. Нека ти направим кирка. Кирка? Не, да ти направим... извинявай, брадва. Да ти направим дървена брадва. Не дървена, стоун брадва. Строиш каквото искаш, правиш каквото искаш. Тук имаш свободата да строиш най-квадратната къща, която искаш, или най-хубавата къща, която искаш. Значи квадратна къща не е хубава къща. Така ли да разбирам? Изглежда грозно. Но това не означава, че няма да ти свърши работа. Добре, аз ще си я направя формата на сърце, може ли? Добре, тогава формата на триъгълник. Глежда яко долу. Дай го направим цялото така. Искаш да живееш под трева, така ли? Под трева? В смисъл над тревата. Тоест тревата да ти е паркета в къща. Така ли? Това би било толкова едно с природата. Просто е все едно издълбана трева. Не е нужно така. Стой отгоре. Стой върху нещата. Скача и строй. Аз лично така правя. Според мен, знаеш какво може да направиш, между другото, им идея? Какво? Може да направиш втория етаж. И втория етаж може да е квадрат. Върху триъгълника. Това ще изглежда толкова ужасно. Да, именно. Какво се прави от черната овца? Не, то от всякакви овци. Така, влез в къщата си. Много яко. Служи си където искаш са крафтинг тейбъл, според мен някъде въгъл. Ще е най-удачно. Така. Ама тук мога да си направя кухнята. А пък там да ми е, примерно... Какво бе? Харесва ми просто. Що искаш пясъчна къща? Не знам, изглежда, звучи яко. Бих се облицовала. Нямаше да си правиш прозорче с този пясък? Вярно. Чакай да си го събера обратно.